Вървя аз ден и нощ по дълъг и тесен път, се пее в една известна турска песен. Вървя си аз ден и нощ и в съня си дори. В един хан съм с две врати, виждам тези, които си отиват и минавам през незнайни земи. И селниците от България рядко минават през този район на Истанбул, така любим за милионите туристи. И те живеят в огромния мегаполис, но сякаш в свой паралелен свят. Макар че мечтите и надеждите им са като на всички тези хора, които идват и си отиват всеки ден. Искате ли да почувствате как историята преобръща съдбите на градовете и хората, разходете се по площада между Синята джамия и Света София. Древният и величествен Истанбул, Константинопол, Цариград, е столица на две империи и почти през цялото си съществуване един от най-големите градове в света. По времето на Константин Велики вдигат този монумент – милионния камък, от който отброяват разстоянията до важните центрове в Източната Римска империя. Тук бдинат вековете Света София, преживяла военни и междуверски трусове. През 1934 година Мустафа Кемал Ататюрк я обявява за музей. Величието на историята строи и от уникалната красота на Синята джамия, прекрасен образец на ислямската архитектура. Днес толерантността към другите вероятно се възпитава като част от отношението към милионите туристи от цял свят. Връщаме се от това внезапно пътуване във времето, когато тръгваме по стръмните търговски улички край Капалъчърши, големия пазар. Това е другото лице на Истанбул. Царството на търговията, където всеки трябва да е най-добър, най-сръчен, най-добре да рекламира стоката си. Наблизо, в една от малките улички, работят близнаците Гюрсел и Юксел Юстюрк, родом от шуменското село Балнари. Намираме ги в огромния триетажен магазин за чорапи. Женски, мъжки, за деца. Истински рай за купувачите, които идват от 20 страни по света. Добър вечер. Добре дошли. Имаме много модели. 50-60 модели имаме. Клиент идва и всичко обича, взема и отива. Много сме доволни от клиентите. И те доволни са от нас, дето много модели имаме. От дълги години работим заедно с приятелите ни Юксел и Гюрсел. Те дойдоха тук в различно време. Затова нямам проблем с това да ги различавам един от друг. Доволни сме от тяхната работа и надявам се и те са доволни от нас. Тук клиентът наистина винаги има право. А за да върви лъж вериша както трябва, задължително се поднася и чашка чай. На уважение са и комшиите, нищо, че са конкуренти в търговията. Казват ни сега, че ще го чуем още много пъти. Българските турци са търсени работници в новата си родина. С близнаците сме близки приятели от 15 години. Освен в професията си, те имат много опит и умения в други неща. Много са сръчни. Ние се убеждаваме, че там в България, в различни социални среди, те са възпитани и обучени много добре. И тук в работата си са много успешни. Доволни сме от тях и като приятели. Ние сме в добри отношения с всички изселници от България и ги обичаме всичките. По-братски си живеем тук. Денят е към края си и след уговорка да се видим пак, но в домашни условия се разделяме с нашите герои. Дали защото сме в търговския и исторически център на мегаполиса или просто ни върви, но на всяка крачка срещаме и селници от България. Даже на рецепцията в хотела, където сме отседнали. Каймет е учила електроника в Шумен, но след преместването в Турция изоставя тази професия. На рецепцията е вече 15 години и рядко говори български, защото гостите са повече руснаци. На времето, като учихме руски език, не съм мислила, че някой ден ще го използвам. И
Благодарение на това, че сме учили в България и руски език, и български език, съм много благодарна. Да, на нашите учители. Каймет е любимка на руските гости, които отсядат години наред в хотела. Намира добра дума и подход към всички. Сина и също работи тук, но като готвач в ресторанта. Моята дъщеря дойде на 2 години от България. Тя знае всички български певици. Да, пее на български, обаче не може да говори на български език. Хората, които живеят там, не могат да наразбират защо отиваме там всяка година. Викат, ви нали се изселихте, вече всичко ви е хубаво там, защо идвате тук? Е, нещо там ни е мило, нещо ни харесва там. Не знам, не че ни харесва. Има нещо от нас там, зато и отиваме всяка година. И веселбите ни, и сватбите са като по-рано, казва Каймет. Сядаме, как сме свикнали от началото и по нашите ресторанти, с кебапчета, с биричка, българско мизе, шопска, ракия. От 35 души персонал в 4-звездния хотел, 8 души са от българските турци. Тук при мен на постоянна работа има и селници от България. Много съм доволен, наистина съм доволен от тях. Аз имам чифлик на 50 км от тук. Преди 15 години взех на работа един възрастен български изселник. Синът му работеше при мен. Виждах го как работи на жегата. Моля те, за Бога, чичко, горещо е, ще се разболееш, казвах му. Не може, аз обещах и ще свърша работата до край, отговаряше ми той. Яки мъже са, всички ги обичам. Бог да ги дари със здраве. За мен е все едно дали са българи или турци или пък други. Доволен съм от всички. Ако се спуснете от площад Таксим с паметника на Ататюрк и републиката надолу по стръмния булевард Истиклял, ще попаднете в сърцето на пешеходната зона, откъдето минава ретро трамвая на носталгията. Ще се изгубите сред многото хора, които бързат всеки по пътя си. Ще се захласнете по прекрасните фасади от 19 век, напомнящи за старо и сегашно величие. Тук е и католическия храм Свети Антоний, където ни разказват, че бившият германски канцлер Хелмут Кол женил сина си за туркиня. Тук по стените често рисуват образа на Кемал Ататюрк, сигурно за да не забравят ролята му за създаването на съвременна Турция. Минаваме покрай прочутата кула Галата, част от историята на генуезското присъствие в града през 14 век, както винаги заобиколена от тълпи туристи. Спускаме се към моста със същото име, който свързва двата бряга на Златния рог. Любимо място на рибари и туристи, които могат с часове да наблюдават трафика на минаващите под моста кораби. Някъде тук се срещаме с предприемача Мустафа Юскан, роден в Турция, но с здрави български корени. Живял съм 9 години в България. Роден съм в Турция. Двете баба ми родена от България. Ами жена ми от България. Дъщеря ми двойна гражданин, затова винаги имам връзка с България. Имам много приятели. Живял съм 9 години там. На гости в добре подредения си дом ни кани Мехмет Коджаоглу. Той от Котлинския Балкан, завършил агрономия, бил е преподавател в българската част от живота си. Тук успешно се е занимавал с бизнес и макар, че е навършил години за пенсия, вижда още възможности пред себе си. Обичам и туризма, разбира се. Зато и както преди малко казах, нали, обичам да посрещам всички гости, които идват от България, приятели. Разбира се, и трябва, ако ще се прави професионално, нали, къде първо ще заведе ли? Знаете ли, запланувал съм си, подготвих една програма, пакет програма.
тридневна. И предпочитам планинския туризъм. Водил съм, разбира се, ето, например, на 19 май бяхме на Юндола. Качихме се на Белмекен, качихме се на язовир Батак. Възхитиха се. Фразата е следната. Господ, когато е давал, не се е късканил, не се е свидил. Ако се облегчи визовия режим, бизнесът между двете страни ще се засили, сигурен е Мехмет. Само добрите отношения между комшиите могат да преодолеят предразсъдъците. Аз съм живял пред комунистическото общество. Нали? Получили сме това възпитание, това образование, така нататък. И там са ни промили мозъците, така и така, Турция, това. И това е лесно. Трябва да мине поколение, нали? За да се очистиме, да се отърсиме. Как ще преодолеем? Ако много често пътуваме взаимно обаче, двете посоки, не само от България. Внучето на нашия домакин вече ходи на училище и печели грамоти за отлични постижения. Постарал се и децата му да имат висше образование. Това тласка разговора към по-глобални теми. Може да се подобри живота от високо образовани хора. Хората трябва да бъдат образовани. Неграмотният човек е податлив на всичко. Може да го използваш като и терорист, и в полезна, разбира се, сфера, ако направляваш в положителна светлина към добро. Няма какво да делим, убеден е Мехмет Ходжаоглу. Връща лентата към българското си детство в Балкана и към първата среща с религията. Връщам се вкъщи и питам баба, какво е това християнство? Бяхме на софрата, разбира се, селска софра, бедна софра, на софрата лук. Баба ми от лука вади една ципа. Виждаш ли, ма? През ципата. Виждам те. И ми казва, християнството е като ислама. Разликата между нас, между ислама и между християнството, е колкото тая лукова ципа. Сега аз съм дете, разбира се, не мога да промея какво иска да каже. Гледам ципата. Нали? Каза, иска да подчертая прозрачността на ципата. Толкова малка е разликата между нас. Колко сме близки, исках само това да подчертая. Нали? Ако и християните, и юдеите, нали, и мюсюлманите много добре знаят религията си, нали, конфронтация няма да има. Всички казваме, Бог е един. Нали? Тъй, че Той е наш общ Бог, който ни е създал. Всички нас. Така че няма какво да се мъчим да си го присвоим. Той е наш общ Бог. И селниците от България държат на старите си традиции, казва Мехмет. В Алжилар особено, това е центърът, където повече и селници от България, където живеят. Нашите кафета, които са в България, в Алжилар, ще ги видите. На стъклото няма да се учи, ако видите надписа Баничка, Тутманик и така нататък. Съвсем скоро се убеждаваме колко вярно е това. Близнаците Юксел и Гюрсел ни канят в точно такъв район. В ресторант Дели Урман ни посреща българското Лудогорие, сякаш извадено от стара снимка. С покривките, шарените чинии, снимките по стените и менюто е нашенско. Така и тръгва разговорът с спомени от България. Първо, добре сте ни дошли. Благодарим ви, че ни посетихте тук. Не сте ни забравили. Аз съм преселник от Шумен. 89 години се изселих тук. И от 89 години живея тук. Преди 7-8 години се пенсионирах. По професия съм в България, работя в енергото, в електроснабдяване Шумен. Работи тук по професия съм електричар.
кога се пенсионирах, станах кмет тук на махала Балар. И беше колко, 6 години и половина става съм кмет на махалата. В махалата не живеят някъде 23-24 хиляди души. Някъде половината или 40% са изселенци от България. Не е зачудане откъде идва името на ресторанта. Собственика му е от Делиорман, от Шуменско, от село Венеция, Шуменско. И нашата култура, тамошна култура, българската култура, я живеем тук. Делиорманската култура, тук я живеем. В началото не е било лесно да се започне от нулата, казва кметът. Аз дойдох тук, нали казвам. Дори жена ми дойде с децата 15 дена преди мен. Аз се останал уж да донеса малко багаж, ама не стана. Се качих на колата и дойдох, ги намерих тук на поляната, под един орех. Тогас Истанбул вода не течеше, чешмите, нямаше вода тогас. Постепенно районът се благоустроява, строят къщи, има 7 училища, хората подреждат на ново живота си. Мъчат се да попълнят празнините. Те връзките не трябва да се късат. Навремено са се направили грешка, но тези грешки не трябва да се продължават. Не трябва да се продължават. Сега аз с вас нямам проблеми. И ви мисля, че нямате проблеми с мен. Абсолютно. И аз нали ви казах? Аз обичам България. Наистина, това от съседа казвам. Не, просто го казвам, нали ви казвам, аз там се родих, там ми минаха най-щастивите години. Ето ни пак при нашите приятели от Вълнари, този път у дома, при майка им. Тук е и семейството на Юксел, жена му, дъщерята и малкия син Енес. След много години усилна работа, рода се е замогнал, но началото е било трудно. Всичко останало. С куфор да дойдохме. Една чанта. Додахме си тук. И толкова стане. Почнахме от нула. Нула, да. И всичките работихме. Заедно работим. Да, всички заедно работихме. И хубаво печелим. Една къща. Две къщи, три къщи. После две стана, три стана, сега четири, даже пет къща имаме. Я кажи, какво си спомняш ти от България? Всичко. Какво помня? Нищо. Нищо не забравя, всичко спомня. Всичко забрави. Така е. Вече компютъра не работи. Развален. Зато и всичко забравя. Не, все нещо помниш. Някои приятели... Приятели имахме, помощи, приятели. Работихме там. Заедно работиш? Да. Теке за сето работихме. И от българите, и от И пак имахме се комши. Видяхме сега на Байрамо, отидахме. И пак се видяхме. На училището работях, аз пересторничка бях. Там бяхме доволни, хората. Там хубаво бяхме. Снимките пазят живи спомените на семейството от България. В училище, на детски лагер с другарките, на село с приятели. Черно-бели спомени, като от друг живот. Трудно се намират и думите, нищо, че всички често пътуват до родното Вълнари. Сънувам. Все там, все в нашето село, Вълнари. Всички неделена, руя. Да, сънищата. Сънищата, сам, все са в село Вълнари. Все там сънувам. Тук не си сънувал? Тук не съм сънувал. Колко го 27 години стана, все там. Още една сън нямал от Турция. Все са от България. По странен начин, част от шуменското село Вълнари продължава да живее втори живот в Истанбул. Ще го има, докато не избелеят съвсем снимките, докато близнаците пазят старите приятелства. Иска ни се да вярваме, че ще е задълго.
Ускорения пулс на мегаполиса увлича милиони съдби, разбърква ги в невероятен калейдоскоп от раздели и запознанства. Връщаме се за още една среща в района Беоглу, прекрасната аристократична част на Истанбул. Още една посока на мъчителната раздяла с България, която ни подсказва доктор Севинч Юмит. Мястото на срещата е символично – младежки център, където отбелязват Деня на европейските езици. Сред тях – турския и българския. Има една друга страна, която при изселването, според мен, никак не е за пренебрегване. Това е да се адаптираш към културния живот тук, защото аз съм лекар, нали, и в крайна сметка, нали, съм живяла в определени културни среди, литературата, музиката, нали, това са неща, които ги научихме в България и ги търсите и тук, но ги няма. Родината все пак тегли. Ние когато се съберем с приятели българи вечерта, нали, вече на маса, когато сме, песните, които ги пеем, никога не са турски. Това, което сме, нали, с Емил Димитров, Лили Ивановето в техните къщи, на нашите приятели от българската община, която е тук местната, те пък в тях са, нали, плочите, които ние вече ги нямаме, нали, грамофон, плочи на Лили Иванова, на Емил Димитров, ги гледам, нали, Михаил Белчев са сложени и те си ги слушат. Ние сме едно поколение междинно, което, нали, спомните ли се филма Дърво без корен? Нали, точно от... И ще се останем това поколение, но нашите деца, ето аз имам дъщеря, която вече е на 30 години, нали, тя се чувства повече туркиня, нали, тя си е пораснала тук. Но ето нашите, нали, приятелите от българската община, които са, нали, българи, които са родени тук и са пораснали, те са от столетия тук, например, те се чувстват повече турци, защото са възпитани с тая култура са пораснали. А нашето междинно поколение, което, нали, беше родено и пораснало в България и вече като зрели хора дойдохме и се преселихме, нали, ние ще се останем, нали, на моменти повече българи, на моменти повече турци. Нали, ние винаги ще бъдем по средата. Различни хора, различни съдби, а толкова близки помежду си. Всички те носят България в сърцата си. И тези думи не са клише, лишено от смисъл. Гюрай Моллов, Гюрай Османов Моллов. Аз съм роден в окръг Пловдив, град Карлово, село Розино. 67-на година съм роден. Когато бях на 11 години, ние се изселихме от България на Турция. И след това живеехме в Истанбул. Ако можех, щях да се връщам в България, но избора не е бил мой, казва Гюрай. Първото пътуване беше преди 5 години. 30 години не могах да отивам там. Понякога тези хора се срещат в Истанбул. Особена общност със свои традиции, свои мисли, любими поговорки, собствен език дори. На тези срещи идва и македонският турчин Ридван Кискин. Той пък повече свързан с аркадашите от България, отколкото с тукашните нови колеги и приятели. Аз живея в Авджилар, а това е квартал, населен предимно с изселници от България. Постепенно деловите ни връзки прераснаха в близки приятелства, още повече, че аз пък съм женен за изселничка от България. Нали не е странно, че Македонско девойче е една от любимите песни на тази общност? Хем българска, хем по особен начин гранична. Като самите тях, стъпили с единия крак на Босфора, а в сънищата си в родната България. България си е моята родина. Аз, как да ви кажа, тази година за 6 месеца съм посетил 8 пъти България. Много често пътувам. Не сме се откъснали. Но аз мисля, че имаме и определена мисия наша. И селници, които живеят в Турция, в Истанбул. Тоест ние трябва да бъдем мост между тези два народа. Там щастиво не ми е на детството. И беше хубаво, не знам. Зато и понякога милеем, де да знам. Просто се качвам на колата и отивам до Бургас за един ден. Ама отивам. И до Шумен отивам понякога.
събота и неделя, качвам се и за 4-5 часа съм в Бургас или за 5-6 часа съм в Шумен. Просто и да нямам работа, просто си отивам до село. Малко възел да взем и се връщам. Но винаги като преминем границата, казвам, през Малко Търново, когато мина границата с колата и като я видя планината и ми става, ето викаме, в България съм и съм на родна земя. Съвсем по-различно чувство. Не може да се опише с думи, но просто усещате, че сте си вкъщи, сте се върнали, както нали, като отидахме на времето, като бяхме малки при баба, нали, не беше хубаво и така. С такова топло чувство се прибирам винаги. Ние сме мост между България и Турция, но не като политика, а като човешки отношения, казват и селниците. Едно поколение, което осъзнава мисията си да търси общото между българи и турци. Така както са живели десетилетия наред в онова китно село Вълнари и в много други български села и градове. Били са заедно в добро и в мъка. Продължават да вървят по дългия и тесен път, ден и нощ, накъдето ги зоват сърцата им. И продължават да сънуват България.